така, дами и господа, правиме лайер. Те ми взеха местото, майки ми. Идвай при мене. Къде? На... Идвам. Ти ли строиш тук с... Да, със синьо. Да, Unlock аз да го правя. Искам аз. Аз правя клип за това. То път е моя клип. Ама, ти къв клип правиш, като нямаш програмата? Пък никакъв. Демек аз трябва да снимам само как влизам, така ли? Да, явно. Той ми изкефи. Мам, къде иди, ба? Не подсвои по клипа, бе, тъпчо. Ти ще го изтриеш. Няма, ще го кача. Ехо! Какво ми е хайкаш? Не го качвай. Не е ли ако иска? Сърда после. Не е ли ако иска? Няма Ако го ти. направиш фейл, ще го кача. И ще напише, вижте колко неграмотен играч. Добре, Релер 3 не е фейл. Освен ако не направиш напречната фейл. Напречната никога не я правя фейл. Аз не знам как се сложи. Ти не си добър като мене да не направиш никакъв фейл. Ето Лер 4 и е добре. Ако искаш го продължи. Аз мога още ако искаш да, ама... 20. Чакай да изляза. Аре Всичко е- бързо! Нищо не е фейл, ти го продължи ако искаш. Човека, ма това е много дебел некъв. Ами може си е такъв. Мълчи. На ботовете е такъв. Аз да го фейлна, аз Да. никога не фейлвам. Само Винаги някой друг ми го фейлва. оня път, когато играехме го фална. Ти ми го фейлна, защото Не е верно. ти си тъп. Аз? Не аз. Бъдни да видя дали се влиза, бе, господан. Мани се, бе. Гледай го, бе, бъгваме тос. Нега ти. Аре сега. Нямам повече лог заради тебе. Какво ме е, бе? Какво правиш? Тайното скривалище, дето ти ми го показа. Горе, чао дръвно. Аз съм готов. Колко лир? Па седмица. Седмица. Направи го по-малко. Нема влезе. Ако е файл. Шестица. И затова господин ти говорих, аз имах един сервер конт. Знам, бе. Един сервер имаше такова. Трифонов не е админ. 1, Това не е истински, бе. 2, Маля, ако не мога да влеза. 3, Бързо бе. 4, Нали бе за 10 секунди? По-малко 10 6. секунди. Да, бе. Четворка от мене. И двойка от мене. Бързо, че идват. Пази ме. На последното ако умра заради тебе. Идват! Леко! Ах, не можаха. Нека ти бе. Мама ти да. Всеки умрес. Да, и още ходи. Нищо. На мене дяглето и това... Махани се бе, не ме коли. Дяглето и това бе, как се казваше? Фамес. Емката са ми в комплект с пламъци. Викате за колям. Не махай се от Аз мене. мога да сваля такова. Да. Ти можеш на всичко. Дай ми един кил. Бу! Това ще ме убие! Оставиха ме на 74 кръг. Убиха те на 74. Виж, тук сме фейл. Оставиха ме, бе! Тук сме фейл. Добре. Я застани тук. Застави ти, за да те запушам до зомбито. Ти паюка, те не пееха. Дай ми кил, бе! Милка! Да. Ти бе, те не пееха, ти. Кати, коята е? Оф. Коята е Кати? Те да пееха на Дамаш. Виж, бе. Ти я знаят... Не, тия, когато... Маля, когато ние отидехме да взимаме деца. Тук е лайер шестица, нали Кара, знаеш, ти ама кой мога дете десетка. взе? Той един стигница. Ма От заради- Кирчо, брат. Заради тебе, Да. Да, много бе. дебел стана. Заради тебе! Моя Вижте не е как толкова го дебел. направил, бе. Моя не е толкова дебел. Сидил, той е мой. А ти 2 лева си направил толкова дебел, че Заради тебе. заради мене. Запуши го, Защото запуши не го, може да правиш запуши го. лига. Мълчи, бе. Няма да запусвам никой. Бе, игай, бе, аз те бия на кнайф. Аз ги бия на кнайф, канети. Аре,
Знаеш ли колко лесно се влиза? Лесно. Взимат, слагат ни едно такова за мала. Как се казва? Вик? Не бе! Парализи си не влезнали. А в онзи сървър аз вече знам как се слагат така бомбите. Да, знам и аз. Десно копче. Това за всеки случай го оставам, ако дойде парализа, виж. Коя бомба пази човеко? Вие каква бомба, бе? Аз си служих скин на бомбите. Аз нали знаеш, че имам. Какъв ти на тебе? Телефон. Това е само на огнената бомба. А ти за коя бомба говориш? За всички имам. Много яко. Айки не ми сложи дебката и да представя, че също. Опа. Тъкна да го напиша. Също. Без да искам написах с повече. И аз така, макар е. Глупелата ми война. Шлупс. Браво, бе. Аз- Изцедихме го за секунди. Кой не може, бе? Ти бе! Аз Ако правя бях седмица аз да си го ограждам направя, сам. нямаше да има лайер. Ти не можеш да ограждаш. Затова никъде не има фейл в оградите. Да бе, тази голяма дупка тука. Минава ли се? Ако не знам, ще го. Аз сега ще шибна на пистак. Аз ще го. Аз те заклах вече, така че. Да бе, да те заклах. Ето аз те заклах. Нали знаеш, че този клип отива в YouTube? Не. Ти каза, че няма го качваш. Ще го кача. Казах, ако е фейл, няма да го кача. Ти каза, кой филм ще го качиш, бе? Не. Чет, имам свидетел, братовчет ми беше при мен. Ще го кача. Качиш ли го? И ако го видя, ще спачкам. Да видиме. Ще напиша човек, който не може... ти не можеш да правиш лира, затова искаш да го качиш. Защото аз съм го направил. Сипи го, бе, тъпчо. Аз го цепа, ама ти ми пречиш. Айде да не го пуснем. Хайде.